Какво става, хора? Аз съм CKTG и добре дошли в новият ни клип на кариерата ни с Валенсия. Това ще бъде и последният ни клип на кариерата ни с Валенсия. Бях написал, нали има опция, която вече мога да я правя в YouTube. Написах, попитах вас, направих анкета, дали да правим нова кариера или да продължим тази с Валенсия. 1300 човека са гласували, повече от 1300. И 80% са за да направим нова кариера, 20% са да останем с Валенсия. Така, хора. И просто изиграли сме 20 мача, хубава кариера се получава, наистина. Няма какво си коментираме, определено оспорвано, защото виждате, че зад нас са Барса, Атлетико, така не са много зад нас, нали, като на предишни кариери. Но няма как, хора, просто стана много тъпа изведнъж кариерата. Виждам, че гледат по-малко хора и знаете, че винаги се образявам с вас, така че направим нова кариера сега. Виждате, имаме цял полусезон. Искам, просто не мога да приключа така, е така изведнъж да спре да не кача клип. Това ще бъде последният епизод, ще изиграем целият сезон, да видим, ще го симулейтнем, да видим докъде ще стигнем, защото ми е интересно наистина с този отбор, докъде ще стигнем, какво ще направим. Така че много да не се бавим между другото. А сега, между другото, трябваше да взимам Сусо, но ни в момента нямам пари за него, така че ще трябва да симулейтнем първите. Ето до тук. Чакай, не. Ето до тук трябва да симулейтнем матча с Вилярал, за да видим колко пари ще ми дадат, дали всъщност ще ми дадат парите от... продадохме Габриел Паулистън, доколкото си спомням май миналия път. Видим, а между другото, как сме свършили с Вилярал? Паднали сме 3 на 2. Ето първият матч, който не игра и падаме, и в момента най-вероятно сме загубили първата позиция, между другото. Интересно ми е, да, парите са тука, така Паулистън е продаден за 36 милиона. И сега ще отидем. Имам 57 и ще вземе Сусо. Също знаете ли какво? Да, Сусо ще вземе. Това няма какво да го коментираме, де. Така. Отиваме и взимаме Сусо. 8-3 оверал, мисля, че беше той. Забравих вече, точно преди 2 секунди погледнах пак. Така че, хора, надявам се, че ме разбирате, просто право заради вас. Не искам просто кариерата да отопява толкова бързо. Следващата кариера няма да бъде толкова тъпа със сигурност. Мисля, тя не читае толкова тъпа, но просто не гледат толкова хора, колкото аз очаквам и колкото искам. И затова реших, че ще е най-добре да направим нова кариера, ще бъде във висшата лига и ще бъде с по-слаб отбор. Така че, искам сега да отидете и първо да дадете по един лайк, да видим колко лайк ще съберем. Интересно ми е, ако успеем да съберем 200 лайка на този клип, ще съм ви абсолютно много доволен. За 45 ще ни дадете ли? Добре, знаете ли какво, мен не ме интересуват така или иначе, 52 милиона. Искам да видим първо колко лайк ще съберем, ако е 200 ще е много добре. И искам сега да отидете и да напишете коментар с кой отбор да почнем кариерата ни в висшата лига следващата. Аз ще го избера този отбор из един от коментарите, то нали няма много, чак толкова много отбори, така че между 20 отбора ще трябва да избирате. Въпреки че казвам, искам да е, не искам, а тя ще бъде със слаб отбор, така че хора, отидете и дайте по един коментар и ми кажете с кой да играеме. Пак ви казвам, ще бъде с по, искам с по-слаб отбор и с такъв ще бъде. Ето сега го взехме Исусо, между другото, да не, нали, да имаме поне по-добро крило, като си молитваме мачове, защото в момента играеме с Кевин Гамеро, дясно крило, няма как да стане това. Сусо, Кевин Гамеро, даже нека си седи на скамейката. Добре, хора, така че разбрахте ме, отидете и напишете по един коментар с кой отбор да бъде следващата ни кариера. Пак казвам, тя ще бъде от висшата лига, така че гледайте да се отбори от висшата лига. Сега ще симулейтнем, между другото, до матчът ни с Борусия Дортмунд, защото ми е интересно как сме свършили, нали, да го, как ще свършим с тях. Но преди това искам да видя другите матчове. В момента сме най-вероятно на втора позиция, не мисля, че сме, че Барса са загубили и тем матч като нас. Така че ще видим дали ще успеем изобщо да се сдържим в топ 5, защото лично според мен няма да успеем. Така, паднали сме от Реал Мадрид. Били сме Барселона 1 на 0, браво, бе! Тук Райо Валекано сме ги били и Хикс, то също аз го бях играл този матч с Райо Валекано. Така че в момента трябва да сме, не знам на коя позиция, но също сме на първа още, което е добре. Така, сега това беше... Добре, 16-ти на финал. Или как се пара, 8-ми или 16-ти, аз никога не мога да разбера. Пише 16, нали, такова, но най-вероятно 8-ми на финал, а не 16-ти, на как аз го казвам, защото май такова няма. Така, интересно ми е сега, как ли сме свършили с Борусия, дали сме успяли да ги победиме, защото все пак мен целта ми беше да спечелим шампионска лига, но както виждате, не знам дали ще се случи. 2 на 0 сме паднали от Борусия Дортмунд, паднали сме от Еспаньол, паднали сме от Реал Мадрид.
Леле майко. Добре, симулетвам до 31-ви. Този клип, хора, няма да е супер дългия, ще бъде около 10, максимум 15 минути. Така че, пак казвам, надявам се да сте ме разбрали, а и все пак го правя за вас, за да може канала да е... клиповете в канала да са по-интересни за всички, защото и на мен наистина ми умръзна кариерата с Валенсия, въпреки че за това време, което качвам кариерата на Валенсия, трябваше вече съм изиграл 3 сезона, но просто пак ви казвам, нямам време да снимам клипове като на миналата FIFA, просто наистина нямам. Но се опитвам колкото се може. В момента сега има малко, нали, не игра толкова много като преди. Последните 20 дена съм качил 3 клипа. Това няма да е така, обещавам ви. Добре, направили сме Хикса с Борусия, това не ме интересува. Хикса с Атлетико Билбао, паднали сме от Леганес. Паднали сме от Жирона, какво става? Ние да не играем с резервния отбор, бе? Не, ние параме от абсолютно всички отбори в момента и сме на четвърта позиция. Този сезон отиде на майната си. Са, много хора сигурно ще кажат защо спря, поне да беше изиграл сезона. Да, виждате, но няма как просто. Чудех се дали някак си мога да изигра цял сезон в един епизод. В смисъл не да игра абсолютно всеки мач, нали да игра в тези по-важните, но пак просто няма как да стане. Това са 30 мача или не знам колко са, доста са, така че няма как да стане. Аре да не са 30, но 15, не знам колко мача се парат, но са доста и няма как да стане. Ами интересно защо в момента не си печелиме мачовете. Само това не мога да разбера. Така, Реал сме паднали. Били сме най-накрая някакъв матч. Паднали сме и от Атлетико Мадрид. На кое място сме в момента? Само че между другото аз трябва да ми се оправя вече... Да, Луис Алберто трябва да се оправя, това исках да кажа. Така, и ми е интересно, сега най-вероятно сме паднали... Не знам, аз ви казах, че просто няма как да се задържиме в топ 5. Въпреки че имаме много добър отбор, което аз не го разбирам. А не, още сме на четвърта позиция, но Реал Бетис са точно зад нас. Добре, Барса са дръпнали вече с много-много точки и немат настигане. О, ние сме дори даже и пред края на сезона. Добре, симулетваме до тук. Между другото, много хубаво, че са го направили да се симулетва по-бързо така през дни. Защото на миналите FIFA беше много бавно определено и много време се чакаше, което беше доста тъпо. Между другото, ако успеем да държим в топ 4, ще е идеално. И виждате само срещу какви слаби отбори играеме. Как не успяваме да ги победим, това е тъпото на симулейтването, защото винаги, почти винаги, къвто и, срещу който и отбор да играеш, ако си гост, винаги почти губиш. Това е, не знам защо така са го направили, просто нямам, 4-0 сме били, ай бар. Добре, симулейтвам до тука, хора, всъщност даже ще симулейтна, ще го спра като, нали, минал на 18-ти матча, да видим как сме свършили. И ще направим един склад репорт и ще приключва и горе-долу след малко клипът. Но първо да видим, нали, кой футболист колко се е развил, защото определено ми е интересно това да го видя. Нали, това също е последния матч. Би трябвало с Валидолид да е последния матч. Да. Не вярвам, че има повече. Нали, няма. Да, няма. Добре, да видим как сме свършили с тия всъщност 2 на 1 бяхме били. 3 на 1 сме били Леганес и 1 на 0 Валидолид, което значи, че сме свършили на четвърто. Нали така? На четвърто място, добре, хора. Ето така, принципно, трябва да изглежда класирането. Дори и като аз играя, защото това е реално, наистина, няма как Валенсия да спечелят, нали, в момента малко е доста по, нали, Барса не, Реал Мадрид са много зле в момента, висичи живот, Барса, нали, не са толкова зле, но има отбори, които за първи път ги виждам да са толкова напред в класиран, говоря за истинския живот, не мога да ви кажа в момента, защото не съм толкова, мисля, че Вилярал, не, Еспаньол бяха едните, май бяха на второ по едно време, така че според мен е така трябваше да изглежда дори аз като играех. А не като симулятор, защото наистина така е реално. Барса, Реал, Атлетико и Валенсия са топ 4 отбори, които, нали, да се борят за титлата, което според мен трябваше да е така, но виждате, че нямаше как да се случи. Така, да видим сега кой колко оверал е дигнал за цял сезон. Така, отиваме първо, аре ще минем направо през вратарите, ще започнем така. Нето е дигнал и е 8-5 оверал, така че Нето си е много добър вратар. Така, Хуаме 7-7, Белерин е дигнал 2 оверал, футболиста, който го взехме на първия полусезон, точно, нали, като започнахме кариерата, от 80-82 е дигнал, Пицини също така е дигнал 1, тук футболисти под найем, които сме пратили, Рубен Везо е дигнал 1 оверал, Диакаби цели 4, но все пак аз го тренирах, така че нормално е да дигне. Наистина, ако ви трябва защитник за кариера, взимайте го, не е най-бързият, но определено е много добър. Морил е дигнал 1 оверал. Пета оверал е дигнал Антонио Лато, което е уникално, наистина. Друг футболист, който ако ви трябва ляв бек, просто го взимайте него. Гая е дигнал 2 оверал, 81 е станал. Куклен, който ме изненада наистина много този сезон, не очаквах, че е толкова добър. И наистина за някоя кариера може да ми послужи и то добре.
Рачич е дигнал едно оверал. Феран Торес с 3 оверал този сезон се разписва. Обаче, да ви кажа честно, мислих, че този футболист ще се окаже добър, но честно да ви кажа, не ме зарадва толкова много. Солер се оказа, че точно в последните матчове осъзнах, че той като кам му е най-добре да играе, защото не е толкова бърз. И той взе, че игра уникално, но просто свърши вече сезона. Даниел Вас не е мръднал. Дани Парехо е хубаво, че не е починал да сваля. А не, почнал е тук. Какво е? Лонгшот. Това как се сваля, не знам принципно, но добре. Кундукбия 8-4 оверал, уникален футболист. Наистина на тази FIFA са го направили уникален. По-добър от Бакайоко на миналата FIFA. Наистина много. Гонсало Гуерес е едно разочарование през този сезон според мен, защото наистина колко гол има? 42 мача, 8 гола и 4 асистенции. Не мога да игра с него, наистина. Денис Черишев е един футболист, който също много ме изненада. Не очаквах, че ще е толкова добър. Определено, никога не съм смятал, че ще ми е толкова добре да игра с него. Така, отиваме към Кангин Ли. Кен Ли, както аз му виках. Наистина, момче, което се развива много. Но, пак казвам, не играх цели. Ако бях играл, според мен, нали, целия сезон, щеше да е над 76 оверал определено, защото го тренирах в него постоянно. Така че това е един футболист, който бих си взел на някоя кариера и то на такъв кариера с слаб отбор, която ще почваме, но ще видим и каква ще бъде тя, разбира се. Луис Алберто, 8-3 оверал. Жалкото е, че се контузи той. Виждате, с 26 мача има 14 гола и 7 асистенции, което е уникално за 26 мача. Но се контузи той и не успях просто да играя с него и затова ми омръзна често да ви кажа, защото ми беше най-добрия футболист и се контузи за 7 и за 4 месеца и беше супер тъпо. Сусо за 7 мача вкарал 2 гола, което не е много добре, но защо само в 7 мача съм го ползвал като... Наистина, май сме играли с резервния отбор през цялото време, да знаете. Родриго, ползвал го като дясно крило и ляво, но определено позицията си мога като централен апарател. Санти Мина, футболист, който според мен не е за крилата, но определено ако ще си го взимате, си го ползвате като централен апарател. Миче Бачуай в края на сезона, в края на когато почнах да играя вече с него, наистина вече така изненадаме. На миналите FIFA беше уникален, сега като почнахме кариерата беше много слаб и после вече се дигна и наистина ми харесваше. Кевин Гамеро, между другото, контузен на 32 години, нали, нормално е той, и Симон Едзадза, който не е мръднал. Така че, хора, това беше тази кариера. Да, не го направих по най-добрия начин, както трябваше. Трябваше да си изиграваме кариерата, нали, но имаше много, нали, такива просто странични работи, които ме дразнеха в испанското първенство. Определено не знах, че ще е така тъпо, определено е тъпо. Махаха ми, не можех да взимам пари, въпреки че не взимам почти нищо от тия клипове. Не можех да взимам пари от клиповете, защото съм пуснал, нали, да ви покажа съставите. Аз винаги обичам да покажа съставите, нали, кой как излиза, как играят, кой им е вратар. Не може да ви го показвам, вие сигурно сте го забелязали, много пъти съм го казал. Такова, прецакваха ми клиповете, монетизация там, демотизираха ми ги, това беше думата точно така. И ми беше много тъпо това, защото не може да ви ги показвам, аз много обичам да си, нали, да видя техните състави и глупости. Клиповете ставаха по-тъпи, определено в испанското не е толкова интересно, колкото си мислих, че ще бъде. Но вече ще го знаем, така че, хора, мисля тук да приключиме този епизод, последен на кариерата из Валенсия. Но последен за тази FIFA, това не означава, че пък на другата FIFA може да ги пробваме пак. И този път да е вече сериозно. Но ще видим, има време до тогава. Така че, хора, това ще бъде всичко от мен. Надявам се, че успеем да съберем 200 лайка, кое така, нали, ако клипа ви е харесал, дайте лайк, също може да се абонирате. Напишете по един коментар, скоро почваме следващата ни кариера на FIFA 19. И този отбор ще бъде от Висшата лига, така че предлагайте ми отбори от Висшата лига. Така че, хора, това ще бъде всичко от мен. Надявам се, че клипа ви е харесал. Сигурно съм разочаровал много хора, но съжалявам, просто искам да е интересно на всички. Така че това ще бъде всичко от мен, хора. Чао, чао!